Здравейте, уважаеми зрители! Днес за кой ли път ще говорим за износът на български агнета на арабските пазари? Някои все още помнят вицовете за светлите хоризонти на комунизма, дето си останаха като мираж в пустинята. Та така седят нещата и с обещаваните пазари за българските агнета. Поводът да се пресетим е историческото посещение на Бойко Борисов в Обединените арабски емирства, както някои се изцепиха. Защото то ще стане наистина историческо, ако оттам потекат реки от инвестиции за какво ли не, както било говорено. Естествено, по традиция и за овцевътството. Та станало дума как тази страна ще финансира фермерите, те пък ще умножат стадата, ще има депа за събиране на агнета, кръстоска, междуродни породи и френската аваси. Опашките им ще бъдат тлъсти, така ги обичат по тези краища на света. На кораба и хайде потеглят. И чудо на чудесата! В изтънялата кесия на родните овцевъди ще се посипе болук от евра. По 4-4,5 долара на килограм тлъстоопашато животно. Ама чакай, ти не говориш ли за катар? Ще попита някой. Нали точно тези неща се оговаряха с тази арабска страна? Да, тези пазарлъци с Катар започнаха през 2012-та. То бяха сувалки на делегации, то бяха едни скандали, че някои висяли по екзотичните плажове, вместо на официалните срещи. Приготвили бяха катарските неприятели една солидна сума от 50 милиона долара. Даже май ги пратили в България за финансова инжекция на овчарите. Едно се искаше, а лъжвериша да става през държавни фирми – българска и катарска. Катарската и сега си я има, българската не се пръкна – Та каква ли полза, ако беше заработила програмата? Нали все пак агната трябва да има? В стила на политиците, те обичат за погром да говорят, най-големият погром от голямата пазарна реформа през 89-та понесе овцевътството. 10 милиона агнета сме произвеждали преди това, а сега едва 1 милион. Половината за арабския свят сме изнасили. И сега ни тресе носталгията по тези времена, но тя работа не върши. Секторът не може да се съвземе и това е. Къде сме тръгнали да се мерим с Австралия, 80-90 милиона овце, Нова Зеландия също, кумшиите румънци имат 10 милиона, кой ще се занимава с нашите 200-300 хиляди агнета, ако и толкова се съберат? Иначе, евентуалните ни арабски партньори са търпеливи хора, учтиви, точни, държат на думата си и гостоприемни. Затова често ги посещават нашите делегации. И танца Саби игра Бойко Борисов. Помните ли шоуто? Да си припомним и други пиар кампании. Ще продаваме агнете и шилята в Турция. Стисвали сме си били ръцете за 6 лева живо на килограм. Те па ги искали по 35 кг. Всичко заглъхна. Още по-предишна пиар кампания на френското ни търговско аташе. Французите ще инвестират в наши ферми с Ил -де Франс. Ще им продаваме. Нека сега някой да каже, че говоря като истинска българка скептично, с подозрение към всяко начинание. Сега Нока се е заела с поредния опит за достъп до арабските пазари. Сериозно при това остава управляващите да сложат рамо, а не да се офлянкват като в миналото. Да пожелаем успех все пак. Представете си, морето вземе, че се подкваси.